Жеравна. Това чудно кътче на България не може да не ви впечатли със своята неповторима атмосфера, тишина и спокойствие. Тук като че ли времето е спряло. Къщите на по 200-300 години очакват мълчаливо своите посетители. Веднъж в годината обаче тази тишина се нарушава от хиляди, от всички краища на света, които се стичат, за да станат част от фестивала на фолклорната носия. 3 дни без телефони, цивилизация и напрежение. 3 дни потопени в чистата енергия на българския фолклор. 3 дни скок назад във времето. Пеш, на коне, с каруци или ретроавтомобили, хора от всички краища и националности, от различни етноси и религии, на различни възрасти и обществено положение, идват в местността Добромерица край Жеравна, за да преживеят 3 незабравими дни в миналото. Международен фестивал на фолклорната носия Жеравна. Невероятно разнообразие от музика, песни, танци и занаяти, древни обичаи, нестинарски игри и пехливански борби, изобилие от руйно вино и студена ракия, стари мезета и чевермета, вкусни гозби и горещи погачи, които ще ви върнат 100 години назад във времето. Задължително условие за присъствие – фолклорна носия.